Основният проблем за прехода от училището към реалната работна среда не се отнася толкова до реформи и нормативни документи, колкото до начина, по който възприемаме училището, казва Мария Киара Кароца, министър на образованието в Италия. WorkPassion е създадена през 2012 година в Лугано, Швейцария. Основателите на фирмата използват своето ноу-хау, изградено благодарение на опита от последните 10 години в управлението на обекти от туристическия сектор, ресторанти и хотели на територията на цяла Италия. Нашата основна цел е да свържем и обединим държавното образование с частния сектор, за който професионалните гимназии по хотелиерство, туризъм и хранителни технологии подготвят необходимия персонал. Ние се наложихме като лидер в стажовете за свързване на училището с реалната професионална среда. Над 40 училища се доверяват изцяло на нас за организирането на всички практики и стажове на техните ученици. Mi chiamo Giampaolo di Siena e vengo dall'Ipsar Ferraris di Caserta. Mi chiamo Shafai Mohamed e vengo dalla scuola alberghiera Le Castella di Calabria. Io mi chiamo Loris e vengo dalla scuola di Trebisacce e Aletti. Mi chiamo Basca Valentina e vengo da Palombara Sabina. Sono Bianca, vengo dall'alberghiero di Vichequenze. Ciao, mi chiamo Ambra Selotti. Sto Benedetto e vengo dalla scuola di San Michele di Ganzeria. Alessi Silvia, arrivo dall'istituto alberghiero Maggia di Stresa. Mi chiamo Gabriele Pirolisi e vengo dall'alberghiero di Fiuggi. Dalla scuola alberghiero Gavi di Palestina. My name is Radi Tochev. I am from Bulgaria. През учебната 2012-2013 ние организирахме стажа на над 12 000 учащи. Това бе възможно благодарение на факта, че работим с над 180 хотели и ресторанти, наши партньори, които поемат стажантите за различни периоди от време през цялата година. Стажантите придобиват безценен опит на самото поле на действие – кухнята, бара или залата на ресторанта. По този начин от една страна младежите добиват необходимия опит и увереност за по-нататъчната си професионална реализация, а от друга страна собствениците и менеджерите на хотелите и ресторантите получават пряка информация и възможност за подбор и наемане на работна ръка. Нашата организация работи с европейски фондове по така наречената програма ПОН. През 2012-2013 година реализирахме 36 проекта за изпращане на стажанти в Англия, Германия и Франция. Всички тези проекти изпълняваме успешно и благодарение на нашия организационен опит, придобит в сферата на туроператорската дейност. Изпращането на стажанти предполага и организиране на транспорт, осигуряване на самолетни и фериботни билети и така нататък. Стажът е важен момент за професионалната подготовка на нашите ученици. Знанията, получени през учебната година, придобиват реална стойност едва когато са приложени на практика. През няколкото седмици на стаж учениците се сблъскват с една различна действителност от тази, с която са свикнали. Живеят в условия различни от тези, които имат у дома. На работното място стажантите престават да бъдат деца. На тях се гледа като на възрастни и това е важен момент не само за тяхното професионално, но и за тяхното личностно развитие. Стажът не е ваканция. Това е работа. В никакъв случай не очаквайте да се чувствате като на курорт. Благодарение на тези стажове, ние, менеджерите, имаме възможност да наблюдаваме стажантите и на тези, които харесаме, да им предложим договори за работа. По този начин те получават възможност да добият опит и умения, необходими за тяхното професионално израстване. Ние внимателно следим работата на стажантите и когато преценим, че някои се справят отлично и са готови да започнат работа, ние им предлагаме възможност за професионална реализация при нас. Забавни случки от нашата практика. Веднъж, докато отсервирам, ми се случи да изпусна две чини, които с гръм и трясък се сгромолясаха и се щупиха на пода и всички се вторачиха в мен. Беше много притеснително. По време на стажа срещнах много мили хора. Поздравяваха ме, много добре се чувствах и сред персонала, и сред клиентите. Докато
бях на стаж, обслужвах маса с 4 немци. Те говореха само немски език и не успях да разбера какво вино искат да им донеса. Накрая помолих един от тях да дойде с мен до бара, за да си избере сам виното, което после аз с широка усмивка занесох на масата. Да, не беше любезно да карам клиента да става от масата, но така реших проблема с комуникацията и всички много се забавлявахме. Първите дни ми беше много трудно, работата е уморителна, направо исках да си тръгна. Толкова уморена се чувствах. После свикнах и ми хареса, но в началото не бях подготвена какво ме очаква и ми беше много трудно. Тук се научих как се работи с голям екип, в голяма кухня, как да се отнасям с хората от екипа. Моите съученици и колегите тук ме подкрепиха. Помогнаха ми да свикна и да изкарам успешно своя стаж до край. Resort is very good. It's very good to work here. We have time to go out between the lunch and the dinner, and my feelings are very good. Стажовете са от значение както за учениците, така и за нас, хотелиерите. Стажантите се справят отлично, те бързо разбраха, че стажът не е игра. Свикнаха с ритъма на работа, изпълняваха задачите, които им поставяхме. При нас стажантите добиват умения в реална среда и след изкарания при нас стаж са готови да започнат работа без да се притесняват, че нямат опит. Каква е връзката между теория и практика? Теорията е едно, практиката друго. Тук научаваш каква е организацията на работа в една кухня и че всеки носи персонална отговорност. В училище ние нямаме директен контакт с клиента. Дори да сбъркаш, винаги можеш да се поправиш и няма да е фатално. Ние в училище имаме практика, но тя е съвсем различна от работата в реална кухня в голям ресторант. Работим 5-6 човека в училище и всички правим едно и също, а тук всеки има задача. В училище учим английски, но като учебен предмет. Едва тук, когато говорим с клиенти, научаваме езика истински. And of course I will recommend to my colleagues to come here to enjoy the Sardinia life and to improve their За важни събития като официалния обяд на папата, стажантите имат специална подготовка. Голяма гордост е за всеки стажант да вземе участие в подготовката на кетеринга и сервирането на обяд на такива важни персони и световни известни личности като папата. Какво да сложим в куфара, когато тръгваме на стаж? Първото нещо, което трябва да сложим в куфара си е скромността. Трябва да проявяваме скромност като стажанти. Не може да влезеш в кухнята и да почнеш да изискваш или да проявяваш претенции. Стажантът влиза в кухнята смирено и трябва да наблюдава всичко. Очите му да са отворени на 4, всичко да забелязва и да се старае да изпълнява правилно задачите, които му се поставят. Ако се наложи да ми е плод или да изхвърли буклука, не трябва да възразява. Много дрехи, шегувам се. Желанието да научиш нещо ново. Търпение в името на това, че ще научиш повече за професията, която изучаваш. В куфара ще сложа желанието за работа, търпението и желанието да израснеш, да вървиш напред в професията. Много сила и воля, добри намерения и много търпение. Какво ще отнесете вкъщи след стажа? Удовлетворение. Наистина съм удовлетворен. Тук се научаваш как да влезеш в света на професията и какво представлява работата. Какви са правилата, какво е необходимо да се прави във всеки един момент, как да спазваш графици и работно време. Изглежда банално, но едва тук по време на стажа разбрах всичко това. И сега се връщам доволен вкъщи, защото се научих на много неща. Вкъщи ще отнеса своя опит от стажа. Запознах се тук с много прекрасни хора. От главния готвач до чистачката. Ще отнеса от дома също своето желание да продължа да работя тази професия.
Къщи ще се върна по-зрял, израснал и с желание за работа. Не пропускайте и своята възможност. Workpation и България Трейнинг имат удоволствието да предложат на 200 български ученици да изкарат двумесечен стаж в курортите на остров Сърдиния. Очакваме ви!